няма никой, който да взема държа. Аз ще да му да си. Ето още нещо загубено, една ръкавица е загубена. Аз искам да трябва да търся пират. Няма. Хайде стига, че е много прашно. Искам да ви кажа само едно. Тази среща я направихме да се обединим, да започнем организирано цяла България, всички мотористи да правим общо мероприятие. Искаме да покажем на обществеността, че рокерите не са хулигани, а ние тук показваме точно обратното. Не можем да се организираме, да направим едно състезание. Имахме идеята по 3 показателя да е състезанието. Майсторско управление, най-красив мотор и най-красиво облекло. Но хората се страхуват да не си шукат моторите, ако показват майсторско управление. Затова променихме регламента. Само за най-красив мотор и за най-красиво облекло. Уж няма кандидати за майсторско управление, а тук минаваме наляво надясно на задни гуми, има малки деца, има публика. Ще направим някой била. Моля ви, спрете за малко, нека изчакаме, имаме проблем. Чакаме хора от града да дойдат да открият състезанието. Бавят се, затова моля ви за търпение. Искам да ви разкажа как мотоклуб Родео как се организирахме ние тук в Стара Загора. Преди 3 години, 86-та година, и отидахме на море заедно. От тогава до сега в Стара Загора вече има организирано рокерско движение. Молим ви, и в другите градове знаем, че има такива движения, но сте организирани, но не като нас, надявам се. Тъй като в момент знам, че вие сте много по-диви от нас. Ние зарали сме малко по-скромни. Но смятам, че организацията ни е по-добра от вашата. Ние си издаваме членски карти. Брато, историята казва, че 83-та година в Плевен беше първият организиран клуб към ОСО. И понеже ОСО не си мръдна пръста, се разпадна. Точно това е. Направихме тази рокерска среща. Да се организираме и вече да с централен комитет, ако искате, Съюз на българските мотоциклисти решихме да го назовем. Тук Железния каза Съюз на мототуристите. Както и искате, така ще го наречем. Искаме вие по места да се организирате клубове, да изпратите представители, писма тук да пратите на нас. Купете си вестник днес, там има много интересни работи. Как е организиран нашия клуб, какви идеи имаме. Но там пише и мой адрес. Който има желание да се свърже с нас зарали, нека да ни пише. Когато се организираме, имаме вече централно ръководство, тогава всичко ще е както трябва, а не сега хаотично. Аз имам идеята, до година, пак по същото време в Стара Загора да се съберем. Тогава всеки град ще излъчи 3 представители, които са класирали във вашия регион на първо, второ и трето място. Тези тримата да се състезават тук в Стара Загора и да изберем Мистер Рокер България 92. Тази година ще изберем Мистер Рокер Стара Загора 91.
Смятам, че идеите ни са добри. Ако имате някакви забележки, приемаме забележки. Представители от почти всички градове, присъстващи на тази рокерска среща. Моля? Така, ще се оценя по шестобалната система, доколкото виждам. Така ли е, момчета? Имате ли по шестици? Така, ще се оценя по шестобалната система. Първо ще се явяват представителите до 50 кубически сантиметра. Готови ли сте? Готови ли сте? До 50 кубически сантиметра. Татяна Димова, квартал Железни. Рокери от целия край, всички краища на България. Добре дошли в красивият ни град Стара Загора на първата национална рокер среща Стара Загора. И по стар български обичай, нека ви посрещнем с танци.
Браво на ансамбъл Тракийчи с художествен ръководител Иван Желявсков и Желю Минчев. Благодаря ви, дечица. Ако обичате, цветя за всички там. Справете се, момиченце. Чуми състезанието. Браво, добре дошли. Обаче не е. Така. Добре. Така, секретарката Яна, ако обичате, общия брой. Така, задръжте, ако обичате, журито, за да запиши Яна. Така. За облекло, ако обичате, журито. Втория параграф. Така. Така, нека Яна да види. Яна записа ли? Така. Втория кандидат Даниел Стефчев Нешев. Ако обичате, Даниеле, от град Габрово, заповядайте. Хайде, Даниел. Къде е Даниел? Така. Нека да ставим на Даниел, да видим какво може Даниел. Ето го Даниел. Браво, Даниеле, добре дошъл. Добро начало. 1 минута имате на разположение. Достатъчно, Даниеле. Така, освободете, ако обичате. Така, има още двама кандидата. Георги Георгиев от Стара Загора и Койчо Иванов. Нека да бъдат... Така, Яна, видяхте ли общия брой? Така. Втория параграф. Ако обичате, гласувайте, журито. За най-красиво облекло. За красиво, всъщност за облекло. Браво! Така, Яна, видяхте ли, записахте ли? Майсторското управление, страховатки съмнението го на ръка, така че да имат предвид и това. Жоро, достатъчно, благодарим ти много. Така, журито, готови ли сте за гласуване? Така, по първичко, добре. Готови ли сте? Да. По втория, ако обичате, за облекло. Гласуваш ли за облекло? Така, гласувате, господин, за облекло. Добре. Добре, Жоро. Следващия кандидат, Койчо Иванов от Стара Загора. Хайде, Койчо, ако обичаш, заповядай. Журито, имай предвид и това. Достатъчно, Койчо. Благодарим ти много.
Благодарим много. Така. Сега, докато оставим малко време там на запад, ако обичате, млади хора, изтеглете си, защото идват големите мотори и ще им трябва малко повече разстояние. Тук да имаме по-голямо пространство. Така, извинете ме, но така е, няма какво да се прави. Така, мисля, че добре. Моля журито да гласува, ако обичате по първи, за мотор. Така, гласувайте, ако обичате. Така. Яна, записахте ли? Какво на... Достука ли е? Това ли е, Динко? Добре. Браво. Така, по втория параграф, ако обичате, за облекло. За облекло, ако обичате, журито. Нека да дадем спокойствие на журито да работи спокойно. Така, Яна, готова ли си? Записано ли? Дай ми тетрадката следващата. Така, ако обичаш, така. Добре. Садокия Александрова Трифонова от град Габрово. Първата дама, престрашила се. Заповядайте. Къде е? Долния край си отдъхнете малко. Коза. Боже. Добре, добре. Достатъчно. Благодарим много. Много са чаровни. Работата на журито. Ако трябва и ги освирквайте, ако не сте доволни. Няма да лъжите. Добре, дай малко напред-назад, айде. Това е МЗ-150. Не е саморъчно направено, какво да се прави. Достатъчно. Цанко, достатъчно. Разбрахме, че можеш да вдигаш прах. Ще го запиша в клуба по мотодрога Пловдив. Те е пушката, бе. Обаче отпред има и катинарче. Той е заключен. Жоро, на добър час, покажим какво можеш. Не виждам ръкопляскане. Айде, дай. Добре. Всеки не може да пада. Добре, добре. Назад може да се следващите линии. Достатъчно, Жоро, моля. Журито, готови ли сте за гласуване? Така за. Хайде, Ецо. Добре. Начало на добър час. Прическата е добра. Супер. За прическа също сте гласували, да? Зато ще ви габрува. Айде бе, дай му малко газ на този мотор, бе. На едно колело го дигни. Нещо председателя на журито има претенции. Не, ни кръста го държи. Добре, добре. Браво! Добре, благодарим. Малко хора много обичам да пуша. Може да се усмихнете? Може ли? Абе, не натискай диското, бе! Абе, не отиде там, бе! Те са такива, бе, накрая после като... Достатъчно, Митко. Достатъчно, мерси. Митко, достатъчно. Времето за демонстрация. Само добър водач ме е скромен, май. Също като Ники Лауда.
Достатъчно. Достатъчно. Благодарим ти, Митко. Любомир? Това е МЗ 251. Айде, че ще пустим на Париж да кажа. Достатъчно. Ти, публиката. За направен мотор, ако трябва и свирете, то се е ваша работа. 31 точка общо за облекло. Аре, Казем! Аре, Казем! Аре, тръгвай! Моля. 18 точки за облекло общо. Това е МЗ 251. Благодарим ти, Данчо. Браво! Това се заслужава аплодисментите. Браво на Стара Загора на мотоклуба. Браво! Журито, ако обичате за мотор да гласувате. Айде. Не виждам аплодисментите! Ще свирим или ще аплодираме? Така, колко точки? 39 точки за мотор за облекло, ако обичате журито. Номер 6. Браво! Единодушно е журито. Една петица ли има? Не видя. Колко точки са това? 41 общо? За първо место за сега. 80 точки. Браво. За Данчо. Така. Следващия е Иван Колев Гарванов от град Плевен. Иван, добре. Ето го, Ваню. Хайде, Ваню от Плевен. И Ж 350. Да, Иван Колев Гарванов. С Балсамер Александър Тодоров Пиронков. Зоря да запали. Балансьор. Така, хайде, момчета. Ето, виждате ли как трябва да се изтеглите всички? Изтегляте се, ако обичаш. Още веднъж мини оттам. Ваню, ако обичаш, мини още веднъж да се изтеглят. Давайте. Ето защо трябва да се изтеглите. Това са големи мотори. Достатъчно на двамата. Браво на Плевен. Браво на Иван, плавно на Александър. Благодарим ви, момчета. Журито, ако обичате. Това е Гинчо от Нова Загора. Достатъчно, Гинчо. Още един път ще Още успееш. веднъж, ако обичате, Румен.
Бягайте малко настрани. Ако обичате, изтеглете се от пътя, там вече ми омръза. Много ви моля, изтеглете се, момчета, малките момченца там, изтеглете се. Още малко, да, още малко. Много моля там от изток, малките момченца, изтеглете се да не пречим на състезанието. Достатъчно, Румен. Благодарим ти. Ганчо. Благодарим ти, Ганчо, беше чудесен. Не виждам аплодисменти. Нека да помоля журито да бъде безпристрастно. Така гласувайте, ако обичате, за мотор. Не влияйте на преценката на журито. Така. Яна, колко точки има, Данчо? 30 за мотор. За облекло, ако обичате, журито. По-високо, за да вижда публиката. За облекло. Щупил съм точно 49 мотора. Има свирка. Яна, ако обичаш. Много ви моля пак, изтеглете се там малките. Още. Браво. Добре. Росен господин Оттинев, да, Стара Загора. Благодарим ти, Росене. Беше чудесен, достатъчно. Полека, достатъчно. Тя влиза в облеклото. Изтегнете се малко горния край, айде. Благодарим ти, Ганчо. Беше чудесен. Аплодисменти за Ганчо. Така. Журито, ако обичате. Това е Стоян. Така. Заповядай, Стояне. Това е МЗ-250. Сузуки РМ. Бягай на страна малко. Дай. Това не влиза в оценката, да. Просто разстоянието е малко, затова ви моля доста пъти, не знам български или говоря на английски, или да ви проговоря да се изместите. Още малко. Стояне, ако обичаш още съвсем малко тук отпред, иска да те види журито. Така, ще помоля всички граждани, хора, които сте отсреща ми, изтеглете се, ако обичате, изтеглете се там на сядалите. Много ви моля, ще нараним някой. Благодарим ви, Стояне. Беше чудесно. Едно. На едно место го завърти. На едно место. Следващия път. Дали си от Сопотове? Ще кажа на Димитър Аргиров. Достатъчно. Достатъчно, Краси. Благодарим ти. Хайде, Наско, да видим какво можете. Ако обичате да видим мотора. Това е ЧЗ-350. Модификация CBR на чудото от Велинград. Продават се.
Мисля, че лично той се го е правил, тук казват така поне. Във Велинград се продават. Конкуренция, да. Браво, добре сте, благодарим. Журито видя, предполагам. Благодарим, Наско. Благодарим и на твоята партньорка. Така. Журито, готови ли сте? Ако обичате, гласувайте за мотор. Искам да видя реакцията. Колко? 40 точки за мотор. За облекло, ако обичате. И на него, и на дамата, естествено. Колко са? 32 точки. 22. 22. Тук вече елката започва да... 62 общо. Загряхме наистина, поуморихме се малко. Костадин Велчев, предполагам, пак от Велинград. Така, ЧЗ 350. Хайде, Велинград, да видим какво става. Добре, джантата е хубава. Костадин, браво, Коце. Няма да пушиш цигари, защото няма да бъде караш на състояние. Коце, добре. Тук да видим мотора, малко по-бавничко така. Спри малко, спри да го видим. Аплодисменти за Коцето! Браво, Коце. Благодаря. Браво, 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 Стойчо. Аз не разбирам от мотора, но добре това. Бягай малко настрани. Ела насам, ако обичаш да те видим. Мини малко по-назад да видим Малко мотора. по-назад да видиш журито, малко по-назад, че не се вижда мотора там към... Така. Леко, това не е чизето кросовото. ЕТЗ 251. Добре. Благодарим ти, Стойчо. Айде още малко така да разкажем. Айде още веднъж, хайде. Отгоре и надолу на едно колело, айде. Айде. Леко. Оп, айде. Браво, аплодисменти за Стойчо. Бягай. Браво! Ето за това трябва да се изместите. Благодарим, Стойчо. Благодарим на журито. Колко точки са това? 41 за облекло. Колко? 20 точки, общо 61 точка. Преди да постъпим към следващия участник, имаме една молба към военните. Чувате ли ме? Така, отговорника към военните, ако обичате, водата се е свършила. Системата малко вода, защото ще Да, пукне. водата се е свършила, ако обичате. Вие сте гледали май Лудия Макса. Ако обичате, просто има молба към военните да се запълни, няма вода, има много хора тук. Добре. Така. Динко Веселинов Лисов от Хасково. Динко от Хасково. След него... Кой е това? Пенка Златева от Стара Загора. След това Георги. Добре. Динко сте, нали? Покарай малко да те видя. Каза ви хубави мотори. Добре, добре. Расов мотор. Каза ви лоши мотори. Да. Вие лош мотор ли ни показвате? Да, лош. Добре, що ме лош. Само, че емблема на БМВ има. Не ми излагай фирмата. Динко, това е ЧЗ 350, така сте казали, добре. Айде, На добър покажи. час, Динко, да видим какво може този лош мотор. Натисни го малко. Почуваме, почуваме. Хайде, Хасково, областта сте. Николай Сотиров е от Хасково, майстор на спорта. Дай му газ малко, бе. Браво. Тръгваме, защото няма време. От сме играли. Да не ходиш на състезания, дигай на тежести. Добре, после ще се съревноваваме два. Благодарим ти, Динко. Браво, благодарим ти. Много ти благодарим. Давай.
Това е МЗ-250. Не знам за какво викате, за Жоро или за партньорката му. Майче за партньорката. Жоро, ела насам да те видиме. Аз ще гледам партньорката, шефа на жури. Пардон, аз те, пък шефа на жури партньорката. Добре, Жоро. Малко по-натам, че не те виждаме. Айде на едно колело сега, само багажа внимавай. Че е чуплив. Благодарим ти, Жоро. Ако обичате от двете страни тук, изтеглете се. Ванко, хайде покажи ни какво можеш. ЧЗ 350. Изтеглете се, за да може да мине от тук. Благодарим ти, Иваню. Достатъчно, мерси. Благодарим те. Благодарим. Вие защо не подкрепяте състезателите? Така, ако обичате за мотор, журито. Така малко към Яна, че трудно вижда. 20 точки за облекло, ако обичате. Илчо, ако обичате. Благодарим ти, достатъчно аплодисменти, ако заслужавам. Заведи се малко, бе, да не си глътнал бастун, бе. Достатъчно, Веско, благодарим те. Браво, браво, добре. Журито, предполагам, вижда демонстрациите, които прави. Достатъчно. Бягай. Така, ако обичате за мотор. Отказваме се за мотор. Благодарим за участието. Така, ако обичате малко по-насам, за да вижда Яна. Не става тук недоразумение. Много ви моля, колеги, гласувайте както трябва. 28 точки за мотор. Хайде, достатъчно, благодаря много. Ако обичате за облекло, нека, който няма работа на сцената, да не пречи, защото става разминаване. Ако обичате за мотор, за облекло, нека всички гласуват от журито. Ако обичате, господин Бойчев, гласувайте. Искам да видя всички за мотор. За облекло, извинявайте, съвсем вече. Моя грешката. Беше много первезен. Така, добре, благодаря. 35 точки. Общо? – 63 точки. Благодарим ти. Така,
Ако обичате, гласувайте за мотор. АВО 250 за Христо. $30 за мотор, за облекло, ако обичате, гласувайте. Така, колко точки са това? Казах им, но няма ли кола в момента, ще донесат колко? 64 точки общо. Ако обичате, изтеглете се, там има малки деца, изтеглете се. Ицо, заповядай. Майстор на качамака. Да видим какво можеш, Ицо. Да го викали ми наново или достатъчно? Господин председателю, достатъчно предполагам. Още малко, още малко. Ицо, ако обичаш, ела тук, журито иска още от тебе. Христо! Той замина, няма смисъл. Това да видя Сузукито е. Още малко, ела не съм да те видя. За майсторство управление номер 1. Благодарим ти много, Цецо. Това е Севлиево, ЧЗ 350. Ако обичате, гласувайте за мотор. Гласуваме за мотор, За мотор. а не за изпълнение. За изпълнение е номер 1. Оценяваме производство на фабриката в момента. Стандарт. Ние казахме... Преската 6. Добре, хайде. Това е МЗ 150. Затвори си краката малко. Така, добре. Стойката не знаеш. Добре, Радинка. Слушай, гледаме те. Не виждам тук. Овация не виждам. Какво стана? Каква е? Браво. Още едно завойче. Харесвам. Това е целувки се пращат, ама бижурата ни е подкупно. Добре. Има си пазачи. Добре. Добре, благодарим, Радина. Благодарим на Радина. Журито готово ли е за гласуване? Благодарим ти, Радина. Достатъчно, благодарим. Достатъчно. Ако обичате за мотор. Така. Оригинално МЗ. Така. Общото ми ги давай накрая. За облекло. Кожа, дай много уиски, бе. Колко точка? 41 точка. Роби! Тук ли си, Роби? Айде, Роби! Роби! Добре. На 350 къде си? Давай! Още, давай! Дай! Благодарим ти. Достатъчно. Благодарим, беше чудесен. Благодарим, беше чудесен за мотора. Достатъчно! Благодарим за мотор. Така, след това за облекло, ако обичате, гласувайте.
Готови ли сте? Така. Готови ли сте? Така, колко точки общо са? 8 и 3, 11, 3, 2, 5, 1, 6, 61. 60. Не го знам. Коша, той с колко прави там? Атракция. Атракция ще прави. Хайде. Успокой малко така. Браво, много аплодисменти. Ами това не е истински. Ръкопляскане да ви вижда, Ваня, чувам нищо. Хайде аплодисменти, ако обичате, добре. Хайде още малко, дай. Браво, Роби. Страшен си, да знаеш. Хайде, пробвай още един път. Леко. Така, успокой се малко. Хайде, дай се. Там се изтегляте, ако обичате, сега може би ще излиза. Леко, добре. Още един път, айде, още една възможност. Аплодисменти за шоуто, благодарим много. Благодарим ти, Роби, развесели ни всички. Изтегляте този стол, ако обичате. Добре. Сега, нека да помоля журито да гласуваме като за цяло за Роби. О, ма качи са ти да караш така. Така. За облекло на Роби. Браво, Роби! И вече няма да черпи. ...83 точки! Браво за Роби! Най-много за сега. Добре. Сега това е краят до 300... Ще притропа лагера на коляна, бе, достатъчно ти да спиш. Благодарим ти, Румене. Благодарим и на твоите партньорки. Само, че се чудя кой ще оценяме за облекло от тримата. Така. Готови ли сте журито за мотора? Ако обичате, гласувайте. Момент, да. Започваме категория над 350 кубика. Там са повечето японски мотори. И за това журито реши, когато мотоциклета е стар, т.е. правен като Урал, Ирбит, БМВ старо, ще се оценява дизайна и изработката на мотоциклета. Ако мотора е японски фабричен, ще се оценява оборудването, допълнителното, което има той. Защото по японски мотор никой няма какво да прави. Освен да сложи музика. Яматски, да. Сега за какво ще гласуваме? За Румен. За Румен за какво? Добре, ще гласуваме за Румен. Моля, журито, ако обичате, гласувайте за Румен. За мотор. За мотор. Може повече.
Моля да не се заплашва журито. Не действай психологически на журито. Така. А за облекло на Румен? Ето ви го пред вас. Не, по 2 точки. Какво е това? 16? Ого, 31. Тук не съм съгласна. Не съм съгласна. Кое от 2 точки, ако обичате? Гласуваме за облекло, той няма. Добре. Той е гол. Да гласувам и за шапката му. И за обувките му. Единствено само мустаците не са по-хубави. Добре, мисля, че е достатъчно. Стоян. БМВ? БМВ Ромел. Дай малко назад се стигне. О, добре. Стоп, спри да го видим. Стоп, ако обичате така. Хаскова, добре. Аплодисменти. Има задна скорост, добре. Има задна скорост моторът. БМВ Ромел. Хубав мотор е. Стоян, ела насам да те видим, те много бягаш. БМВ. Стояне, колко кубика е Ромела? 750 Ромел. Достатъчно. Благодарим ти, аплодисменти за Стоян и за мотора на Стоян. Достатъчно. Благодарим ти, Стояне. Стекна, пардон. Така, журито, готови ли сте за гласуване? Така, ако обичате, за мотор. Така. Двадесет и 6 точки за облекло. Така, още колко точки? 38 точки. Хайде, покарай малко. Благодарим. Слави. Журито готово ли е да гласува? Слави, благодарим ти. Беше чудесен. Сега ще гласуваме за теб. Имаш свободно. Така. За мотора, ако обичате. Браво. Тук не виждам никаква реакция. Съвсем изпокапахме по това слънце. Да. Така, 32 за мотор. За облекло, ако обичате, тук вече имаше облекло. Така. Теодор Делчев, Велико Търново. Хайде, Теодоре. Ето го Теодор. Това е мотор е Honda 750. Ето го и Теодор. Благодарим. Велико Търново. Благодарим. Да видим Теодоре. Кубически сантиметри. 700 би Honda, всъщност 750. Теодора, ела насам да те видим.
Още един път. Хайде още малко, журито има желание още веднъж да те види. Така. Достатъчно ли? Достатъчно, благодарим. Моля, гласувайте журито за мотор. За рокерски мотор. Рокерски мотор. Не виждам реакциите. За рокерски мотор. Това действително. Така. Благодарим. Готови сме, да. За облекло, ако обичате, гласувайте. Това е, браво! Браво, Теодоре! Браво! Така. Марин Кушев от Пловдив. Виждам, че всички сме единодушни. Ямаха 750. Марин! Марине, къде си? Пак ще помоля да се изтеглите. Ето го, Марин. Малко по-настрани. Ето го, Марин. Ямаха 750. Покарай си малко, бе. Айде от Пловдив. Достатъчно. Благодарим ти, Марине. Така, журито готово ли е да гласува? Гласувайте за мотор. Така, нека така да виждаме. Гласувайте, ако обичате всички. Да. Зад Баира. 34 точки за облекло. Ако обичате. За облекло. Искам всички да видят. Гласувайте така. Господин Бойчев, малко насам не се вижда, да? 28. Така, благодарим. Сега на този от рокерите, който беше вземат ключа, какво стана с ключа за мотора? Ще се явява ли момчето или не? Да го даде на някой друг да го донесе, бе. Така, щом не. За душица е така да го попитаме нещо. Искаш ли? Това, което искаш ти? Попитай го. Иска. Попитай го нещо. Искам Харли Дейвидсън. Хайде да го попиташ още нещо. Сега 1-0 е за него. Имам таман 18. 2-0. Чакай, той не ти го е задал, извинявай. В момента ти задаваш, имаш право още на един въпрос. Внимавай, губиш. Помисли си. Помисли си още веднъж. Понеже той каза, че в тях има 18 картинки и всяка вечер си ги гледка, аз пък под секрет ще ви кажа, въпреки че карам мотор от толкова години, То си личеш. повече от 10, трябва да ви кажа, че у нас нямам нито една картинка на един мотор. Сериозно? Залепена. А списание бол, колкото искате списание. Добре, чакам въпроса, третият ти въпрос към него. Ако не те е срам от това дете, помисли си какъв въпрос ще му зададеш. И я ми кажи, това да не е твоята майка. Не позна. Ето 3-0. Кожа за нищо не ставаш. Казаха ли ти го, бе? Казаха ли ти го, бе? Жалко за тебе. А нищо, знаеш ли какво? Ти си ми на сърцето, въпреки всичко. Слушай, айди да измислим един страшен въпрос към него, да видим като се прави на много отворен, какво може да отговоря. Какво да му измислим? Кажи му. Къде ти е козата? А сега?
хора, обаче не е подходящо тук. Иска да кажа, че го срам. Ти на всичкото отгоре си и срамежлив. Не ти лича много, но няма значение. Хората са казали, аз няма да го кажа точно така, но ще отговоря на въпроса. Моята кожа е от един дърт. Еди какво си, Боже. Еди каквото си. Еди каквото си. Добре, сега искам да задам на Ванко. Явно, че не става. Добре. Искам да ви задам един въпрос на това момченце. Ти гледа ли, Ваню, самото състезание? Да. Добре. Кой според теб така ти хареса най-много? Ей така, просто като си ги гледа. Като награда на публиката. Какво ти хареса най-много? Ей, това е действително като награда на публиката. Кажи, кой мотор е така? Най-много ти хареса, ма този, който си спомнеш. Хондата. Хондата на кого? На кожата? На Робърт. На Робърт. Ето детето каза, че му харесва Робърт. Браво, Роби! Къде си, Роби? Ето го Роби и той е тук. Добре. Благодаря ти, Ванко. Добре. Това си вече, да. После това. Така, ако обичате, господине, напуснете стълбичката за награждаване. Така, още веднъж. Момент. Към всички участници в това състезание и в самата среща. Много ви моля от бивака, бъдете така добри, елате, започва награждаването. Уважете своите приятели. Още веднъж. Към всички, които се намират в бивака. Заповядайте и започва награждаването. Уважете своите приятели. Елате, ако обичате, за последен път просто ви поканя. Имате представа откъде изходихме в нашите тук спорове да уточним кои са най-добрите. До 50 кубика, първо, второ и трето място съответно са Даниел Стефчев с 44 точки от Габрово, Койчо Иванов 40 от Стара Загора и Георги Георгиев 35 точки от Стара Загора. До 350 кубика. Моля да се представят тук, за да си получат награди, защото има и комплексни оценки. За мистер Рокер, за мис Рокер, за майсторско управление, най-красив мотор и най-красиво облекло, комплексно оценяване. Добре, тогава ще... Това са малките кубатури до 50 кубика, свежи сили, от които се надяваме да станат достойни дърти рокери. Върнете се към публиката. Данчо Стефанов, Стефчев, 44 точки от Габрово. Съжалявам, че шампанско няма. Моля, поклон за овации на публиката, а публиката да ни протува овации, овации, моля, овации! Поклон от победителите! Марина, пълни купата с бира и яла да е си. А за най-чаровен ще ми направя. Браво на втория, браво. Трета награда само цветя и шалче. А имало и флагче. И чанта, тя май трябва да стане по-голяма от първата. Още един поклон и освободете терена за следващите. До 350 кубика. Данчо Тихов от Стара Загора 80 точки. Любомир Иванов 73 точки от Плевен. И трето място едно момче от Сопот, което се казва Лазаров, така е записано, 68 точки. Трети кой е? Лазаров от Сопот. Стоян.
Айде, шампанското! Ей, това е. С цялото уважение към преклонната възраст на председателя, моля все пак да действа по-пъргаво. Все едно, че се намира на косовия мотор. Юмата да не ти полиосмоник на трога. Защото навръщане... Моля, поклон за овации и бурни аплодисменти от страна на публиката. Над 350 кубика, Роберт Любенов 83 точки, Теодор Делчев 77 точки Велико Търново и Слави Маринов 73 точки пак от Плевен. Тук си позволявам да се поддам на местния патриотизъм. Моля, Роберт на първо място, Теодор на второ, Слави на трето. Кожата до кръста в земята. Теодор, дългия. Ето го, пори на валицата. Рокерите, може да ли си свалят ръкавиците, не се мъчете. Оценяваме жеста на уважение към преклонната възраст на председателя. Докато караме мотори, ще бъдем млади. И докато сме млади, ще караме мотори. Най-наградените трябва да бъдат като шесторъкия бог Шива, за да могат да си поемат наградите. За което трябва да благодарим на организаторите. Обичам, бе! Знаеш ли си чуда? Какво търсиш ти тук на нашите стълбичка? А ти като си пъвиш, то си по-ниско от Какво търсиш тук на нашите стълбичка, бе? Като си пъвиш, то си по-ниско от мен. Е, тогава Теодор може да след едно стъпало по-ниско. Поклон, моля, овации за победителите. А сега комплексните награди. Като мистер Рокер, като цялата, първо трябва да уточня, че победителите са избрани от участвалите в състезанието. Като мистер Рокер, което е комплексна оценка и за вид, и за мотор, и за майсторско управление, това е Роберт Любенов от Плевен. Мистер Рокер, който страшно обича чопарите. Моля да заеме първо, Той не е първо, а единствено място. Мистер Рокер, качи си да те видят. Абе, не стига, че дойде най-късно, ами па излезе за пръв. Ти не мога да париш на жетове. Аплодисменти за мистер Рокер. Рокерски поздрав, да чуе клаксоните. Моля и тимния момент да бъде отложен за по-късно. Мис Рокер, единствената състезателка на мотор, това е Радинка Иванова от Шумен. Като също оценката включва цялата и личност с мотора, екипировката и майсторството й. Още една целувка. Аплодисменти за мис Рокер. Щатният целувач. За майсторско управление наградата печели Цветомир еди кой си, от Сивлиево. Съжалявам, фамилията не е записана. Цветомир тук ли е? С ЧЗ. Майсторско управление. Момент само, че станало малко задиране с купите, не могат да ги изроват.
Мис Рокер има да получи една купа. Също и мистер Рокер да си провери надписа на купата, че е станал някакъв малък фал. Ако има още една мистер Рокер, тя ще бъде за мен. Мистер Шоу. Няма срам. Ще взимаш ли купата? Нямаше награда за най-активна купа. Най-добро майсторско управление на този чаровен младеж. От името на организаторите благодаря на всички, които сте се явили до тук и за останалите награди. Така, има и още две наградки. Има ли ги? Най-красив мотор Николай Баев от Велинград. Подсказват публиката чудото. Кара 125 кубика ЧЗ мотокрос. Спортсмен. Тази награда е за мене. Аз ще взема и за най-скромен. Аплодисменти, моля. И най-красиво облекло Данчо Тихов Йорданов от Стара Загора. Дано той също да е в стиловия си екип, въпреки че температурите много нараснаха. Рокерът си е винаги рокер, дори при 38 градуса температура. Аплодисменти, моля. Нека старозагорци да подкрепят местния шериф. На всички наградени пожелавам всичко най-хубаво и безаварийно пътуване. Така, аз бях започнала нещо, нека да го довършим. От името на организаторите на тази среща, благодаря на всички, които имаха смелостта да се явят. И на тези, които спечелиха първите места, честито! Нека се срещнем до година, ако трябва пак по това време, нека се видим същите, нека дойдат нови хора, ще ни бъде на всички много приятно, а за вас всички... Вдигнете глави нагоре. Ако ви е трудно да ви помогна, в двата случая е трудно. Вдигнете глави нагоре. Като не ме уважавате да дойдете при мен, поне си вдигнете главите нагоре. Ела да го чакам. Ето единия парашут вече е до нас. Браво! Ето и следващите парашути. Чудесно, момчета! Има ли смели хора от вас да скачате с парашути, а? Има ли такива? Ако има, елате насам. Има ли смели хора да се качат на самолета и да скачат с парашути, а? Хайде да ви видим колко сте смели. Елате тук всички. Браво на следващия!
Браво! Има ли смели хора? Роби, къде си? Кожи, къде си? Верига, чакам ви специално да ви кача на самолета. Елате да видим, можете ли, имате ли смелост да скочите с парашут. Ето и следващия парашут. Колко парашут ще пусне? Ето следващия парашут се приземява. Има ли смели хора сред вас? Ако има, елате. Браво! Нека по-рокерски да ги приветствам, я? Къде са клаксоните? Не ви чувам викове! Хайде, не ги чувам! Не ви чувам! Той не успее. Знам, че не стои на 10 държа от течението. Къде сте? Течението гледаш. Ето един е смел. Хайде, че ме е мъчно вече. Самолета замина ли? Замина. Къде си, Кожа? Много ме е мъчно за тебе. Ето и следващия парашут. Той си прави демонстрация. Ето и следващия парашут. Нека го поздравим по-рокерски, а? Ето едно красиво момиче, което скочи с парашут. А сега на вниманието на всички виж пилотаж от Иван Герасимов. Майстор на спорта. Роби. Защото ги обичам за това. Сега се чуй някакво. Как го познава? Ето виж пилотаж, гледайте! Ако имате смелост да кажем на Иван Герасимов, а? Ето вижте колко е хубаво, а? Угаси го, угаси. Нека да приветствам Иван Герасимов, ако казвам, може да ни чуе горе.
вашето внимание беше висш пилотаж Иван Герасимов, майстор на спорта. А сега ще гледаме демонстрация на мотоциклети. Това наистина е висш пилотаж, за това се иска предполагам твърде голяма смелост. Не вариш като не е работа. Освободиме трасето, да погледаме как карат мотоциклетистите. Нищо трудно. Освободете трасето! Освободете трасето да видите как се кара мотора! Нека да видим как се карат моторите! Нека се занимавам на ръката! Момчета, много сте нагоре, там не можем да ви виждаме вече. Камата ли? Алица, колко ти да накладне, генерал? Освободете трасето, ще ви покрай вас. Тук трасето, освободете.
Бенко, борба ли ще гледам? Борба ли ще гледам? Ето ги момчетата. Ето ги отново. Това се кара, като казва каране, не? Еми да, какво направиш? Я ви мора към мотора. Ето там да седнем. Да седнем там, може.
Приятели, нека благодарим за прекрасните демонстрации на спортистите от ОСО, град Стара Загора. Нека благодарим на всички и най-вече на председателя на регионалния център ОСО, господин Христов, подполковник Христов. Можем ли да благодариме на всички, които се подариха за нашето добро настроение? Не чувам! Не чувам нищо! Можем ли да благодариме? Нека благодариме на парашутистите! Нека благодариме на висшия пилотаж! Нека благодариме на микрофоната! Аз си падам по Търново, не малете. Падам си. Нямаш проблеми да си падам. Добре. Сега. Къде дойде това момчето да... Кога ще му дам, само не дам да... Нека да спрат горе моторите. Рокери! С моторите, елате насам, ако обичате. Моля всички минете през сцената. Ако обичате, минете от южната страна на сцената. Всички мои приятели от Велико Търново, Плевен и всички останали. Ако обичате. Обичате, не обичате, няма как. Мен поне обичайте. Сега много ви моля, елате всички тук отпред на сцената от южната страна пред мен. Искам да ви виждам, много ми е мъчно за вас, че се разделихме около 1 час. Представител на Общински народен съвет, град Стара Загора, който е организатор на това прекрасно състезание или на първата национална рокерска среща. Моля, господин Желесков, ето микрофона. Благодаря. Това е направо общинска събрание. Добре. Приятели, имам приятното задължение да ви поздравя от името на Общински съвет Стара Загора по случай първата национална рокерска среща. Бих искал да благодаря и от ваше име на момчетата и момичетата от клуб Родео Стара Загора, като домакини и инициатори на тази среща. Нека вашия съюз, който тепърва ще основете, работи за благото на спорта, в него да участват хора, обичащи техниката, обичащи спорта. Искам също да ви пожелая много здраве, лично щастие и високи спортни успехи. Благодаря. Сега, докато дойде дискотеката и вариатетната програма, остава много малко време, около половин час. Благодаря ти, приятелю, не да, ама не чувам те, достатъчно. Браво, браво. Много си точен. Много си точен, да, благодаря ти. Искам да благодаря от ваше име, от всичките и от мое име на ОСО, град Стара Загора, на неговия ръководител подполковник Христов, на Общински народен съвет град Стара Загора, на КАТ при МВР град Стара Загора, на момчетата и момичетата от мотоклуба в град Стара Загора, на фирмите спонсорки, това са фирма Любима,
фирма Исита, фирма Мишел ММ, фирма Свето Желязков и студентския дом в град Стара Загора. Нека благодаря още веднъж на всички тях за усилията, които те положиха да се проведе първата национална рокерска среща в нашия красив град Стара Загора. През цялото време пред вас беше на микрофона Виолета Нанева. Благодаря ви. Да, благодаря на всички, че ни уважихте и дойдохте в нашия град, че имахте смелостта да дадете толкова пари за бензин, за да посетите нашия град, за да се събереме заедно, да бъдем всички днес тука и утре. Нека това да стане като традиция, нека се видим до година, ако не в Стара Загора, в някой друг град. Но имам огромното желание да се срещаме много пъти. Нека в демократична България има и рокерски клубове и много рокерски срещи. От сърце ви го пожелавам. Спасибо.